Абе, аз съм си горел, а вие сте надолу. Както казах в предишния ми клип, ще правя класация топ 5 странни факта за мен. Почваме от петия. Аз съм най-лошият художник на света, но имам цяла тетрадка пълно с рисунки, което ще бъде в следващия клип, моите рисунки. Да. Четвърти факт. Не мога да си контролирам тялото. В смисъл, много хора могат това и някакви такива, но аз... вижте, свивам това пръстичко, останали се свиват след него, просто не мога да контролирам какво прави моето тяло. Мога да правя устата си. Уникален факт. Това беше третия факт. Втория факт е малко... Five Nights at Freddy's Sister Location. Луда съм по тях. Не мога да се преслушам песните им, да гледам клиповете им, да гледам техни снимки и да ги рисувам. Това ще са рисунките ми. Просто да спра да ги рисувам няма никакъв шанс. Следно да ме откажат от това да дишам. И първият факт е леко забавен. Мога да си пипна носа с език. И тъй като може би да се видял хубаво, не знам, ще доближа. Това бях аз. И всичко този клип. До следващия клип, който ще го правя след минутка. И бай!